Ще запознават идващите в Русе туристи с историята на русенската търла. Това е една от причините ежегодния панаир да бъде ситуиран на крайбрежната ивица през тази година. В отговор на питане към кмета в рамките на днешната сесия на Общинския съвет, която отново не можахте да гледате, става ясно, че русенци няма защо да се притесняват от впечатлението, което търлата би създала в туристите, след като за нейния аналог бе даден Октоберфест. В заключение се констатира, че традициите и облика на ежегодния русенски панаир са достойни за реклама на града на свободния дух пред чужденците, дръзнали да дойдат в Русе. Смятате ли, че градския кей е най-удачното място при положение, че точно по същото време на провеждане на търлата, там ще акустират корабите с чуждестранни туристи? Има реална опасност те да си отидат с много погрешни впечатления от хубавия европейски град, след като бъдат преджъбени и отсиганени, примерно. Традиционно провеждане в град Мюнхен Октоберфест по мащаби е в пъти по-голям от русенския пролетен панаир и се е утвърдил като мероприятие, за което специално се организират посещения на туристи. Акустирането на кораби с чуждестранни туристи е добър повод екскурзоводите да ги запознаят с историята на русенската търва и с традициите относно провеждането ѝ. Дано екскурзоводите са добре запознати с фактите около провеждането на търлата, за да могат поне да обяснят думата чалга, както и да аргументират хигиения ред наоколо. Остана да се надяваме туристите да не се налагат да се запознават с традициите на русенския панаир целодневно, като бъдат настанявани в хотели наблизо, за да не се налага да нощуват на затворени прозорци под мъката на обичайната русенска жега, миризмата на кюфтета, съответната традиционна музика и характерните за тази географска ширина зараждащи се кръвосмучещи насекоми.